други се рефери към Георгиев да отказва. Дали са върхове? Не. Да, и в практиката в годините назад също има главни секретари, които не са подписвали съгласователен подпис и министърът не е разпореждал. Хиляди пъти предходни министри не са разрешавали прилагане на специални разузнавателни средства, вече разрешени от съда. Това беше доказано по делото с показанията на свидетеля Цветан Иванов, дългогодишен директор на службата за подслушване, ако мога така по-просто да нарека, за използване на специални разузнавателни средства, който много подробно разясни пред съда, че е имало множество такива случаи. Включително самият Калин Георгиев изказа становището си пред апелативния съд и това беше в открито съдебно заседание, ако сте отбелязали. Как тогавашният покоен и високо уважаван бивш министър на вътрешните работи професор Георги Петканов лично му се обадил по телефона, когато е изпълнявал по нишата длъжност в РЗБОП в град Пловдив, като му е казал: млади момко, аз ще ви откажа разпореждане за прилагане на тези разрешени 70 на брой искания за прилагане на подслушване от съда, тъй като вие искате да послушате целия свят. По телефона лично му го обявил и това беше факт по делото, за което свидетелят разказа пред апелативния съд. Няма нищо нередно във всичко това. Може ли извън това само да ви попитам, разпознавате ли се вие, ако тези разговори между Владимир и Ян? Не. Не се разпознавам и дори да ви кажа. Как коментирате тия разговори, така като политика? Недопустимо в една права държава да има подобни словесни разговори между представители от съдебната система. Това ли ви възмущава най-много? Не, че са незаконни, а че езика, който се използва. Ими, разбира се. Аз не бих могъл да коментирам друго относно това, което излиза в публичното пространство. Нещо от съдържанието дали ви притеснява? Изглежда ли ви като да има търгови извлияния, набеждаване или как ви изглежда съдържанието на това, което обсъждате? Ще се въздържа от коментар. И всичко ще зависи от това как депутатите ще подходят относно предстоящите конституционни промени. Аз смятам, че от обхвата, който беше представен и който събра над 180 гласа, смятам, че това е една стъпка, която може да даде и да отвори възможността за съществени реформи в съдебната система. Но разбира се, депутатите са тези, които трябва да решат и трябва да имаме над 160 гласа.